И така, здравейте на всички, аз съм BG Gaming, Bulgarian Gaming, както не. И това е епизод 6 в моя сервер, BG Gaming сервер. И да, съжалявам, че не съм качвал 2 месеца. Легална почивка просто. И да, реших да се завърна, да почна да снимам. Просто въобще не се снимаше тия 2 месеца и сега нещо съм се мотивирал да снимам. Значи няма съм. Опа! Ау. Сори. О, да, и... това е болезнен. Така, тук с някакъв пич сме се развили. Да. Стига, човек. И имаме даже брони сме си направили. Печем айрона там. Което е много надалечи. Не виждате абсолютно нищо, защото сме на 11 левел. Ти го взе? Окей. Знаеш се, че блока от кол ще стигне за всички айра. Блок от кол ли направи? Да, верно, че ти сложи блок от кол. И така виждате хора, тук е много по-ефективно да изкопавате и ето това, което сте правили на бренча, защото ето, вижте, тук се появи примерно лапис лазули, от 9 там се появи голд, който даже аз съм го видял, като съм изкопавал средата на бренч майнинга. Какво? Лапис ли? Да, реши е с дърво. Добре. Какво правя аз? И да, давах си малка почивка, но сега вече съм с пълно врати и снимам отново, както виждате. И да. Малко ми влизат в стаята. Какво да правя? Така. И така аз съм препълнен с глупости, затова мисля да направя често е тук да ги сложим. Също ще не съм направил. А? Мисля, че тук не съм направил. А, не, прави си, окей. Я трябва да го преместим тук направо. Двоен чест, че има, обаче тук отгоре не трябва да не. Тук ще си имам с моя шит балеца. А, добре. Чай, сега ще направя още един чест. А ти за мен ще смея да ви пуска, добре да е така върху тук да пада. И готов е. Кое? Ай да ме. Така, слагам още един чест тук. И сме готови вече, аз се освобождавам от всичките глупости. Така, заразваме абсолютно всичко. Така, бронята ми моята тук ще седи отдолу, да знаеш. Чули? Че да изпитател бог. Така. Аз ще си направя едни панталонки, нали не си ми направя панталонки? Не съм. Добре, значи аз ще си направя, знаеш да ми правиш. И готово, аз вече имам фул сет, моя сет ще си в честа и остана малко айрон. А ти го печеш, не окей. Трябва ми още на голод и ще направя едно много яко нещо. Ако ще живее под земя, разбира се. Какво ще правиш с този голод? Ще виж. Кажи ми, защото голда ми е любимата руда и искам да си я запазя. Ами ще правя часовник. Часовник, окей, позволям ти. Ако имаме още на голд, ще направя. Окей, ще намерим още на голд. И то няма да държа още много намерим въобще. Така, сега продължаваме да копаме. Аз тук ще изкопам малко. Пълно роти. А, какво малко? Ще се върне, що ли? Ще се направим още едно блокче. Аз ще се върна кол и ще се правим блокчета, защото блокчетата горят много повече от 8 кол или 9. Защото, да. Едно кол блокче гори много повече от 9 кол в ден. Си е доста кол се пести така. Един блок от кол гори 1 стак и 8 примерно айрон. Аз имам за 2 кол блока. 18 кол имам. Аз пак имам за една 9 от него. Тоест 1 кол. Опа, извинявай. А, няма проблем. Даже не да правя никакъв ден. Не знам. Сърбо си е така. Пък аз каквото да рискирка и да сърка. Ще се види после на клипа. Да. Толкова не съм качвал, че просто толкова много ми се снима. Не знам днеска, просто реших, че трябва да снимам. Снимам. Вече става навик. Да.
По принцип всеки ден трябва да се кача. Аз като си отворих профила на 15 или 14 септември, го отворих и на 15 ми беше първа клип в септември, един ден преди началото на учебната. И съм качил сега не знам колко клипа в един ден. Все още дни вече по един-два клипа и съм старал да качвам поне по два клипа по един. Но не знам, просто се отказвам. Повечето от хората дит качват, някак няма време. Ще и тестове да учат, па дори... Еми да, пък и то сега си е ваканция и ще имам доста време за качване. Изходени нива, ходени нива, такива почти. Да. Може ли да натискаш толкова силно спейса, защото е дразнещо? То? По-лекичко. Натискай си го, по-лекичко. Еми тогава ще трябва хода кът бабите. Или баби. Не бе, по-леко да го натискаш, просто не да скачаш върху него буквално. Я искам да го правя бързо тези. Чай. Така, той май завърши. Не знам. Ако дупката е някъде тук по средата, а не на земята или... Ако е по-встрани от четирите блокчета, които купаем, не с... по средата, ако е примерно дупката, не слагай кавостон, защото това после ще го копаме. Става гадно. Да копаш кавостон. Това да кажа, ако трябва... Ако трябва да скача с пейса, ще заглушам. И, окей. Така. Има е почти един стак кабъл стол. Аре, не ми е да е по-тихо. Така. Аз справям така честовете малко. Така съм си наредил айтемите в мене. Толкова съм празен, че кажа, че съм читнал съдно всичко. Доде бях пълна със всеки богоцени наистина. Чек сам да направя къщата. Искам да направя една стая, т.е. чест рум. Чест рума, знаеш какво ще? Имам една много добра идея за честовете. Добре. Ти направи къща и често, аз ще направя стените на... Ще направя нещо като сълце, сещаш ли се? Добре, добре. Бърдъл. И ще направим... То ще не е нещо като територия заградена и ще има конюш и често, но всякакви неща в него. И ще гледаме да е близко до планина, а в планината ще имаме един... Голям чест рун, в който ще има само кавълстон и там ще ни е минута. Нещо такова. Ти нали не строиш квадратни къщи, слагаш там стълбички, слабове, всякакви такива неща, нали? Какво? Слагаш... А, диаманти! Диаманти! Счупи една руда и ми дай... Имаш ли аранкирка? Дай да счупи една руда, счупи една, за да даде... А, аз жеха чиманта, нищо. Вземи го сега, този диамант ти за да вземеш чиманта. Така, сега има един ачивмент, който хвърляш диаманти по другия играч. Ела така. Сега ще хвърля диаманта и ще получа ачивмент. Вземи го. Ето, видя ли взеха чиманта, сега ми дай на мене. Готово. И имаме доста много ачивменти. Сега може да направим енчант. Сега може да направим ачивмента енчантър и we need to go deeper, това за портала, Enchanter за Enchanting Table и Librarian след Enchanting Table е вече да направим Bookshelf. След We need to go deeper е Into Fire за да убием Blaze, после Local Brewery да направим Potion. Колко диаманти имаш между другото? 5. Хой ги остах честа с море. 5-6. Да, хой ги остах честа. Колко за 2 диаманти им кит? А да, диамант... Напър е само... една, защото другия диамант ще ни трябва за Enchanting Table. Чули? Напър е само една кирка, за да вземем обсидиан с нея. Чули? Значи ще ни остане един диамант, ако го изкараме те. Защото за Enchanting Table иска 2 диаманта. Еми, да. 1-2 иска за Enchanting Table. Не съм сигурен, трябва да проверя. Ще го сложи в ранка. И ще го наречем Джорджи диаманта. Добре. Ние до тогава ще имаме доста повече диаманти, така че. Утра да ти скъде на спейс. Дъп. И така си продължавам си копкам.
Добре, че бях аз човек, нямаш да намерим никакви тия диаманти. Какво ще казваш? И ако беше копал от моята страна, ще да ги намериш преди мен. Но... Не знам, що не искаш, ако беше. А пък ако не бях аз, я ще да ги изкопаем. Не, имаме айрон, така че можеш да си направим кирка, така че молец. Да, аз дойдох за време и шаля ти спестя време да се връщаш. Е, да, и това е така, ама. Така, сега. Ще ни трябва лава и вода някъде, където се получава обсидиан, за да съберем обсидиан за портал и да ходим в недъра и след това ще правим enchanting table. След enchanting table правим книги и така нататък. А диамантената кирка не я хаби, след като събереш обсидиана я запазиш, ти я използваме. След като имаме вече доста диаманти, да не хабим изиш, защото може да ни потрябва за още обсидиан за нещо. Което се бира самите мъртвите. Нещо ще кажа. Това? Което според мен е доста тъпо. В недъра вече се спават кокошки. Не кокошки, ни нови мобове са. И ни... На нещо като... Не знам, Боинг беше споменал в един клип, гледах. Но то това е в 1.7.4. Значи първо... 1.7.4 се спават кокошките в недъра? Не, има някакъв нещо като пигмент, който се вози на кокошки и е адски бърз. И е труден за убиване. Нещо такова. Один говори за комби пигмена. Така, сега ще кажа колко стака кабълстон имаме общо. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 и още един почти стак. И оставя всичко в честа. Аз викам да ходим да правим къща, искаш ли? Ами, ние вече си имаме къща под земята и че. Под земята, но почна вече лукса. Събрахме, опа, шелкта. Пернах я с ръката. Пернах слушалката с ръката. Така трябва да направим онарейл, да се возим 1 км с майнкарт, откъдето сме започнали. Аз обаче като режам... Да сготвим риба, трябва да направим... Трябва да си направя меч, трябва да направим... Да си направя мотика. Много неща. Знаеш ли го Бодио Форти? Кво? Бодио Форти, знаеш ли го? Не знам го. Не знаеш ли го е приятел Саймон и ще диси нещо си? Да, българи са. Като Рейдж Вал са като Рейдж Вал са като него. Той се носа копия на него. Ужас човек, той чупи няколко клавиатури на клип по партия на нормалния. Да. Добре, аз снимам координатите, за да имаме координатите на мината. И викам да ходим да правим къща вече. Ще вземем малко кълстон, диамантите, айрона, голда, лапса, редстон на бронята ми. Още редстон, дърво, кол, картинг, дърчове и другото става тук. И тук ще си ни е миничката. Чули? Да. Това па защо тук? Това е? Риба е прибеде. Защо? Почти умрях в лава. Верно. Лава ли намери? Да, е там има лава. Так го копаеш, я напада в нея. Чек, Е, тя му само се копае, кое да бъде. Ела тук да намерим някъде опс. Идиан. Чек, еле, мисля. Так му се копая, копая, копая. И толкова и тук спре. Игра лавата. Дай ще се стресна. Няма вода тук. Фу, вата па вода просто. Еми, добре, я друг път ще правим. Не, искам и я има. А друг път ще... Искам и я няма. Ще се кача горе с кофа да донеса вода. Чули, ти седи тук. Ще правим обсидиан, но да ще подготви си кръката. Аз ще се оставиш. Направо удявство. Така, една кофичка. Не, не ножици! О, гъл! Това направи? Ножици! Нещо тъкмо ще изпечем айрона.
Нищо, няма да се излиши, ще ми потрябва да някога, така че. Не се оплаквам много-много. Да. Така. Аз отивам да се качвам горе. Аз ще дойда с тебе. Човек, хой направо при лавата се телепортна при тебе и да ти дам бутата. Пускаш и взимаш на ново, защото не трябва, няма да я оставиш. Знам. Мен ще ми трябва обаче кирка. Да, човек, ще ми трябва кирка. Аз имам. Дай ми. Да, намери това кирка ми дадеш. Виж, и та става. Какво ли е кирка? Така, лата, всичко ми е камен, но обаче имам диамантна кирка. Това е пълна селени. Това ще е гласи логиката. Много сме бързи, като вихър сме, като върха на сме. А ти си в земята между другото. Благодаря. А, вече не си. По-бързо от нас не е имало, бе. Стоп. Давай. Добре. Почвай да събираш. Чай, пусни ми там. Дай диамантната кирка. Заповядай, аз ще му направя добри обсидиан. А ще му направиш ли торча? Нямам. Колко ти трябва? Няколко. 5-6. Не са дори 5. 4 ти давах. Старай паста. Тей. Давай, събирай си ти там обсидианче. И после ще ходим да правим къща. Обаче... Ти ли трябва за портал? Не знам, спирай там. 10, 4, 8, 9, 12, 10, 10 и 4 места свободни. Оф, цавари 12. Да съм подсигурен. Чек, нямам си никаква представа, аз никой не ги научих тия портали. 2, така, то крафтинг ще го вкараме тука. 7, 8, 9, 10. Че, кара събирай, това е време. Ако ще смяташ колко е портала, по-добре ми дай кирката. Да беше събра 14 портали. Не съм ли 14, ай. Аз също чека колко са. Значи. 1, 2. 6, 3. 5. 7. 10 ни трябва за 4 празни места, а ти се вари 14 за ние по-хор. Ако искаш 10, ако не се занимава. А може кофта с вода? Какво? Кофта с вода. Готово. Аз ще гледам за неисправности. Така безопасно се купая обсидиан. Едно ли аз отделя тук? Аз предположих, че има лава. Да, еми да, хора, това ще е за този епизод. В другия епизод ще гледате как се прави къщичката и да. Чао!